Здравейте хора! Днес ще пробвам само червена и розова храна. Първото нещо е ето тази напитка с вкусна череша. Ето, отворих я. Пробвам я и вкусна е доста. Има вкус наистина на череша. Ако трябва да давам оценка от 1 до 10, и давам 8. Прекалено сладка е. На всичките тук храни и напитки ще давам оценка от 1 до 10. Както и на моето сладко лабубо Кока-Кола. Което ми се падна ето това с коледната шапчица. Ето, оставям си го тук. Второто нещо е ето тази напитка, която е като синята в миналото видео, което пробвам само синя храна. Ето. Така изглежда. Тя има вкус на ягода. Нейната оценка от 1 до 10 е 9. По-вкусна от това. Много повече ми харесва. Ето го третото нещо. Тези без бомбончета, които са на Transformers. С вкус на малина, портокал и лимон. Ето вижте ги. Отваряме ги. Ето ги вътре. И да намерим малинката. Те са жълт, бял и розов. Ето го. Ето я малината. Тя има вкус на малина. Но оценката ми за нея е може би 7. Толкова е сладка направо. Ето това е следващото нещо с принцовка на Доктор Delicious. Ето я. Отварям. Ето я самата течност, която е една такава розова. Пробваме я. Тя има вкус на ягодово желенце. И последното нещо е ето това. Забравих да кажа оценката ми за това. Давам му 6 от 10, защото аз не съм голям фен на желетата. Но пробваме ето това. Той има вкус на ягода. Давам му оценка 5 от 10. Не ми харесва много. Абонирайте се, пишете коментар, абонирайте се с камбанка и натиснете